искам да събереш и предадеш една информация. По възможно най-сигурния начин. Окей. Окей. На морето на нея не й трябва пански, събува ги и танцува на чалги. Полови акробатки, палатки, мамини сладки, правят салатки. Трябва ли да ти дам всичко? Ми сме изкус, иска сиско, а чаршафа е топъл. На барбекюто правиме църпър. Твоята скара е моя сървър. Цял сезон 24 каратов. Нещо средно между Асенчо и Бербатов. Право 5 км маса, а тук малко спирам баса. Фула направя, че имам 500 000 фенки и жена ми се нерви. Ти къде ме върна? Коя година те върнахме? То албум беше от 2004-та ли беше? 2004-та. Да, колко години си? 14 години ли си това? 14 години, влизаме в 15-те, приятели. Абсолютно. А това парче, извинявай, парчето ми е писал Ицо Хазарт. Музиката на Ева Лусинов. За какво говорим въобще? Гениално парче. 2004-та година, а между другото тогава си основах първата фирма. Имаше в тези години наистина като че ли по-трудно се регистрираш фирма. Даже имаше някакъв, ако не се лъжа, начален капитал от 5000 лева, който трябваше да се внесе. Впоследствие можеш да си го изтеглиш, да, но трябваше да ги имаш тия пари, за да можеш да регистрираш. Да, беше много сложно. Ти правил ли си ги тия неща? Борил ли си? Ами, че честно ти кажа, знам, че принципно човек може и сам да се справи в интернет, особено сега да влезеш и стъпка по стъпка да се движиш и да регистрираш фирма, но може би е добре все пак да имаш с някой, с който може да се консултираш, защото ако случайно правиш грешка в някои от стъпките, по-добре не дей. Да, всичко почва от начало. Да. Аз имам една много любима счетоводителка. Принципно, според мен е важно човек да има счетоводител, зъболекар, адвокат. И така и в съвременния напрегнат свят е хубаво да имаш и психоаналитик. Да, личен, такъв. Който ти помага. Та, аз имам страхотен адвокат Милан и счетоводителката ми Гери, която тогава ми помогнаха много, за да си регистрирам фирмата. Абе, ти знаеш ли, чакай, че аз имам едно тук инфо. Трябва да се внимава коя ще е най-подходящата правна норма на бъдещото дружество. ООД, ЕООД, ЕТ, АД и така нататък. Освен различните процедури и такси при регистрирането, има и някои различия по отношение на данъчното облагане, осигуряване, счетоводното обслужване, както и различни административни ангажименти, строго специфични за отделните правни норми. Другото, което ми прави впечатление, което напоследък е много актуално, онлайн да проверяваш дали името на фирмата ти е свободно. Аз мисля, че още ако се тръгнеш да произвеждаш някакъв продукт или ако примерно ще правиш сайт или нещо такова, е добре преди това наистина да правиш проверка, защото хората си запазват имената. Може да създадеш някакъв много супер успешен продукт и някой да ти открадне името и да. Заслужава си да се провери и да си се запази и да си се регистрира. Мисля, че някой около 300 лева струва самото запазване, но ще излъжда. Колкото и да е, трябва хубаво да направиш, защото пък има един друг момент, че примерно като домените на сайтовете, правиш си го и после като е зает домен, някой ти го продава за някаква цифра, дето не ти се вярва в последствие. Абсолютно, да, но човека си е запазил правата. Ами DLBG, примерно, ако искаш да си направиш сайт и аз съм го запазил и ми звъниш и аз ако нещо не съм на кеф или ми трябва да приш, ще кажа DLSMHI марки. И ми според мен ще бъде в правото си, след като не съм се сетил да си го запази и да си мина постъпчиците. И за около 3 дена може си готов. Абсолютно. Да. И да свършиш всичко. Абсолютно. И много иска един печат. Защото нямахме друга и даже си ходих с печата такова и като седнаме някъде да кой и примерно дойде сметката и един печат. Да, едно печатче, супер хепите, печатче си изкарам, нали ще ми трябва печата.
Абсолютно. Да. Ще ти трябва печат. Най-великото нещо на света е печат. Хубаво да помислиш и някакъв готин дизайн. Въпреки че ще ти кажа, на моята фирма е супер простичък. Моята фирма се казва Две напред, ЕООД. И си имаме една двойче. С Ники Кънчев говорихме на времето. Как да се казва фирмата? Той трябва да има цифричка и след това нещо. И не знам, че сеща тази песен с D2. D2 и ДОД, Две напред. И си остана две с двойчици и напред. ЕООД. ЕООД. Добре. Много съм благодарен. На чест ти кажа, през годините, като се върна назад, имал редки моменти, в които съм имал стабилна работа. Сега вече имам и стабилна работа. Позволихме си да имаме и дете. Прекрасно се мисля. Дай се би борим за второ с моята съпруга Мариана. Да, успех ти пожелавам. Део, да. Тая твоята фирма Две напред. Така. ЕОД, предполагам, че има някаква печалба. Да, няма как. Да. Иначе нямаше как да дори да ме потърсите, предполагам. Другото, което е, че ти като печалба, печалбар, ще така трябва да си изряден данъкоплатец. Хубаво е, да, за да, първо, за да не влезеш в затвора, нали, и да ти правят проверки. По-добре в тази кола, отколкото затвора. По-добре в тази кола, отколкото да съм отзад, зад решетка, нали, с... Не, че не ми се е случило. Тихо, бе. Тъй наречения кучкар, да, доколкото да, знам. Не, че не ми се е случило и това, нали, веднъж живота, никога повече не искам да се повтаря, абсолютно. Да чукнем на дърво, да. Какъв данък плащаш? Корпоративен ли беше? Честно ти кажа, не знам какъв точно данък плащам. Гери, моите счетоводи, тук се грижи за това нещо, но съм изряден, плащам си осигуровките всеки месец на служителите във фирмата ми също. В този корпоративния данък, мисля, че той прилича по някакъв начин на данък общ доход. И тук сега ще видим по транзистора какво ще кажат. И аз да чуем. По някои черти си прилича с данък общ доход, но по други се различава значително. Фирмата дължи корпоративен данък, когато е реализирала печалба през данъчната година. Тя е от 1 януари до 31 декември. Годишната данъчна печалба е данъчната основа за корпоративния данък, който фирмата дължи. Трябва да знаеш, че има ни фиксирани цифри. Тие така, фиксирани цифри са... 10%, ако не се още. Да, това между другото в България, в това отношение, да, примерно Лео, ако беше тук в колата, ако ти каже в Италия какви данъци плащат хората, мисля, че са около 50-60%. Да. Ние просто в това отношение, нали, може би заради стандарта ни, но къде не навлизаме, наистина данъците... Дължиме данък е десетка. Десетка, да, което е супер. Златно е. Златно, и пак, да, тук ще се включи моят брател от радиото. Например, за производствена дейност в район с висока безработица, данъкът може да бъде 0%. За целта трябва да са нети на работа поне 10 лица от този район, а спестения данък да се инвестира в производството. Значи, ако подпомагаш някой район, в който няма толкова сериозно развит бизнес, държавата ти помага да тука не е ти като, подава ръка. Тук не е като да няма такива региони. Да. За съжаление. Да, за съжаление. Знаеш ли какво? Преди да те остава обаче, искам да мина да проверя колко струва едно касово апаратче, защото става наводнение в моя офис. И да, без майтап, и ми човече падна едно едко парче, мазилка, право върху, и оттам цицирика вода, и само цицирика вода, и единственото наводнено и увредено нещо беше касовия апарат. Oh, и сега той за страховки там някакви неща, обаче трябва да отида да видя. А това касовия апарат е някаква тотална енигма за мен в началото беше. Ти наясно ли си горе-долу за какво става? Знам, че има доста касови апарати, около 450 хиляди, което означава, да, че за доста хора това не е енигма. Принципно аз издавам фактури, касов апарат няма, може би ако имах някакъв бизнес, който е така повече свързан с надребно продажби, си заслужава, разбира се, да имаш касов апарат. Какво друго да кажа в тази посока? Сега знам, че не са и чак толкова скъпи. В интернет всичко директно се регистрира, излиза ти бележка и можеш да... Често ти кажа, имаме такъв бизнес. Си моя приятел, се опитваме да една крафт биричка произвеждаме. Наскоро се регистрирахме фирма, но там още се борим, за да оцелем. За сега само действаме с фактури. Аз сега като спра, мога да пробваме, не? Като спреш, слезеш от колата и оставиш за деня. Да, абсолютно. Виж сега, енигма, знам, че касовия апарат директно отчита всичко към НАП по електронен път. Ето и всичко, и си пей сърце. Чукваш си касовата бележчица, като си търговец. Искаш си я като си купувач. И се чувстваш чист като сълза. Абсолютно, абсолютно. И сега ги апдейтват, доколкото знам, в НАП тия неща. Има QR-кодове вече. QR-кодове ще има по касовите бележки. Мили хора, на гости ни е Поли Генова, която с най-голямо удоволствие ще ни разкаже малко повече за електронните услуги на НАП. Здрасти, Поли. Здрасти, Асен. Реших да проверя в нета и веднага попаднах, между другото, на електронен портал. Да. На НАП. Да. Те си предлагат електронни услуги, директно си има уебсайт. Полезно.
Много полезно. И всъщност много лесно можеш да имаш достъп до най-използваните ми справки и документи. Да, те май са с три вида сте. С свободен достъп, който не изисква електронен подпис, с електронен подпис и с персонален идентификационен код ПИК. Нали така? Да, точно така. Всъщност, много е удобно, защото най-вече ти спестява време, вместо да ходиш до офисите на НАП. Как мразя опашки, как мразя опашки? Аз също. Директно можеш да си свършиш работата онлайн. Да, абсолютно. Ама има някои малко нещица, които не са ми чак толкова ясни. Да, чакай, какво тук... каза за подписите? Те са няколко. Ами, сега ще ти кажа, май тук ми се стори, че по радиото. Електронните услуги са свободен достъп, за които не е нужен електронен подпис. Такива, например, са проверка на здравен статус, лихвен калкулатор, справката за регистрираните по ДДС фирми и други. А с тези с персонален идентификационен код ПИК се правят справки за задълженията си към бюджета, за извършени плащания към хазната, да подават данъчни и осигурителни декларации, да проверяват осигурителният доход, върху който работодателя внася осигурителните им вноски, да получават информация за членството си в пенсионен фонд, направени вноски за втора пенсия. С ПИК могат да се правят много други справки и да се ползват много други услуги на НАП. И най-важното допълнение, което трябва да ти кажа, което ми каза Митко Павлов, е, че този ПИК се издава във всяко едно подразделение на НАП, 12 цифри и абсолютно безплатно за всеки един от нас. Така че, ако нямаш ПИК, моят съвет е да си извадиш един в някоя териториална дирекция на НАП. Имам си. Добре. Супер. Поли, слушам си по радиото, е това нещо. Ревизията представлява действия на органите по приходите, с които те целят да установят какви задължения имате за данъци и осигурителни вноски, както и дали спазвате задълженията си във връзка с данъчните и осигурителни закони. Така, например, дали издавате касов бон за всяка продажба или пропускате някой, дали сте декларирал всичко или укривате някакви данъци или осигуровки. Което ме навежда на мисълта, че аз имам една фирма, мъничка, но все пак фирма, и съм убеден, че по някое време ще ми се случи такъв тип ревизия. Ти имаш ли фирма? Имам. Такова нещо случва ли ти се, ревизия нещо? Не, обаче, между другото, четох, ето, виж сега тук в електронния портал на НАП. Нашия любим електронен портал. Пише, че ревизията има три етапа. Три? Да. Първият етап е преди извършване на самата ревизия. Ага. Задължително първо трябва да се ти връчили заповед за възлагане на ревизията. За да. Ревизия, не за обиск, нали? Не, не за обиск. Тази заповед има определено в закона съдържание. Аха, окей, окей. А това да не би да е третия етап? Най-накрая е издаването на ревизионен акт. Той трябва да съдържа имената и длъжностите на служителите, които са го издали, номер и дата, вашите данни като ревизирано лице, какъв е обхвата на ревизията, какво е ревизирано, за какъв период и други важни обстоятелства, какви са мотивите за издаването му, разпоредителна част, какви права, задължения или отговорности са констатирали, как и в какъв срок трябва да си изпълните задълженията. В тази част трябва органите на НАП да постановят дали имате или нямате задължения за данъци и осигуровки. Пред кой и в какъв срок могат да се обжалват резултатите от ревизионния акт и подпис на органите, които са издали акта. Това с обжалването ми е много, много любим момент. Дано не се налага, да? Виж сега, ако си изряден, всичко ще мине леко и няма да имаш проблем. Да, нали но... така? Еми, надявам се, защото въобще самата дума ревизия и настръпвам, обаче явно си е някакъв процес, който не трябва ме плаши, ако съм изряден и такова. Обаче те ще ми искат документацията, това, което се замислих е, че да, всъщност те ще ми искат цялата документация, която са да. Всичките фактури, които съм издавал, осигуровки, които съм плащал, дали нещо не съм надписвал, дали нещо не съм укривал и по-добре да не се правя на тарикат, май. Не, трябва не. Всичко, абсолютно всичко да подадеш като документи и в последствие, ако случайно нещо си нарушил, ще си получиш заслуженото. И мога да го обжалвам, да, в края на краища. Все пак имам усещането, че всичко ще бъде наред и че, добре, че няма да имаш проблеми. Добре. Да? Емяра тогава да се поздравим с още едно парче. Става.